Добре дошли в нашето видео за това как да добавите web връзка към началния екран на вашия iPhone 15 Pro. Ако това ръководство ви е полезно, моля, абонирайте се и харесайте това видео. Иконите на началния ви екран ви позволяват лесно да отваряте приложенията, които сте инсталирали на устройството си, но също така е възможно да добавите web връзка към началния екран, така че просто да докоснете тази икона, за да отворите web страницата вместо това. Можете да направите това, като отворите приложението Safari. След това можете да отидете на web страницата, за която искате да добавите връзка към началния си екран, и след това да докоснете иконата за споделяне в долната част на екрана. Сега просто трябва да превъртите надолу, докато намерите опцията Добавяне към началния екран тук. Сега можете да изберете тази опция и ще видите, че адресът на web страницата се появява тук в сиво, а името на връзката, която създавате, е показано най-отгоре. Ако това, което виждате в момента, е твърде дълго, можете да натиснете този X и след това да въведете името на връзката, която искате да създадете. И след като тази връзка е именувана и сте доволни от външния вид на всичко, можете да натиснете бутона Добави в горния десен ъгъл на екрана си. След това ще видите, че връзката е добавена към началния ви екран. Така че, ако натиснете тази връзка, това ще ви отведе до web страницата, за която току-що създадохте тази връзка. Не забравяйте да харесате това видео и да се абонирате за нашия канал.